Здравейте, прекрасни хора! Включвам се днес, за да изкажа моите огромни благодарности към Стояна Нацева и най-вече обучението, към което всяка от нас се бе присъединила, именно Академията за треньори. Честно казано, аз чак нямам думи да я опиша. Това е най-дълбокото преживяване за мен, най-силно трансформиращото обучение, на което някога съм присъствала. А вярвайте ми, аз съм минала през изключително много обучения онлайн, наживо, през книги, през литература, през практики. Просто Академия за треньори е нещо уникално. А Стояна Нацева, която е главният виновник за това уникално творение, този уникален продукт, Академията треньори на щастлив живот, Стояна е просто една вълшебница. Да, всички ние я наричаме с всякакви прекрасни определения, но тя наистина е вълшебница. Тя помага на хиляди хора и продължава, и ще продължава да го прави, защото според мен това е тотално нейна мисия. Просто мотивира хората да работят върху себе си, да се усъвършенстват, да вярват в себе си, да се обичат, да се подкрепят и уважават, да спазват своите лични граници, да ги отстояват. И най-вече измъква на повърхността всички наши таланти, като лично вярва в нас. Честно казано, не можах да го приключа това видео. Няма да стане. Окей. Моя приятел се върна. Това е... Fully vaccinated. Той е вакциниран. И така, препоръчвам сърдечно работата с Стояна Нацева, както и Академията за треньори. Няма по-добър продукт. Наистина. Казвам го съвсем честно и откровенно. Всеки, който иска да помага на хората да се усъвършенства, да работи върху себе си, да създава бизнес, свои продукти, какво ли още не, трябва да мине задължително през тази академия. Успех на всички, благодаря на всички. Беше прекрасно място, в което ние създавахме много хубави връзки, приятелства. Продължаваме напред. Успех, целувки, прегръдки. Обичайте се, вярвайте в себе си и смело напред. Благодаря, Стояна. Прекрасна си. Уникална. Чао. Тръгваме.